Не, Вак, няма да джапнеш изобщо на смело, скачаш и се задържаш. Ама ако си без кецове... Ама смело! Ако си без кецове и просто ме газиш във водата. Не, Вак, лойката като стъпиш на ония пънер, по-сигурен да е. Пънер, на ония пън като каснеш на него преди да паднеш, се глушни за него. Да, нещо по-ясно видно. Първо действие. Трябва да се държиш, дръж се на пръчката, Ивак, дръж. Ивак, се буй с кецовете и стъпи пръв. Само да покажа камера, виж, че си говориш. Трайте си! Той Ивак е без ръка. Много действие, аз съм по думите, аз съм по делата. Тихо. Зависа ли се? Сега да снимаш на подно. Как си там подно? Браво, Ивак! Шампион! Шампион! Ево, Ивак, ево! You shall not!